Здравейте от мен, аз съм Никол. Днес е 10 май. На този ден през 1869 година е завършена първа пресконтинентална железница, която свързва изтока и запада на САЩ по време на известното събитие Златното острие в Юта. Тя създава национална механизирана транспортна мрежа, която е социална и икономическа революция за американския запад. Тази мрежа става причина старите вагонни влакове от предишните десетилетия да излязат от употреба, заменяйки ги с модерна транспортна система. Едгар Хувър, основателят на Федералното бюро за разследване на САЩ, в днешният му облик е назначен за негов първи директор от 10 май 1924 година и остава на поста си до кончината си през 1972 година. През 1940 година Невил Чембърлейн се оттегля от поста си министър-председател на Обединеното кралство поради болест и официално препоръчва за свой наследник Уинстън Чърчил, който е привърженик на безкомпромисната борба с Хитлер и Мусолини. На 10 май 1994 г. Силвио Берлускони става министър-председател на Италия за първи път. Той е най-дългогодишният министър-председател на Италия, като взема този пост съответно в периодите от 1994 до 1995 година, от 2001 до 2006 година и от 2008 до ноември 2011 година. През 1994 година южноафриканският политик Нелсън Мандела е първият избран с всеобщо гласуване на 10 май 1994 година, полага клетва като първи чернокож президент на ЮАР. През 1840 година е роден Хаджи Димитър, един от най-значимите български войводи. Загива едва 28 годишен след тежко сражение на четата му с османски части. По повод смъртта му Христо Ботев написва едноименната поема. През 1899 година е роден Фред Астер, американски актьор, танцор, певец, шоумен и един от най-великите майстори в музикалния и танцовален жанр на американското кино. Неговата театрална и кинокариера обхваща период от 76 години, в течение на които се снима в 31 музикални филма. Неговото име най-често се свързва с Джинджер Роджърс, с която се снимат 10 филма, преобърнали представата за жанра на музикалната комедия. През 1938 година е родена Марина Влади, френска писателка, певица и актриса. Тя е също така третата и последна съпруга на Владимир Висоцки. През 1987 година от печат излиза нейна книга, посветена на покойния й съпруг, със заглавие Владимир или прекъснатият полет. Американският престъпник Марк Дейвид Чапман, роден на 10 май 1955 г. в Тексас, е човекът застрелял на 8 декември 1980 г. бившия член на Битълс Джон Ленън на връщане от звукозаписно студио. През 1957 г. е роден Сид Вишъс, британски музикант, известен най-вече като бас-китаристът на легендарната британска група Sex Pistols. Малцина знаят, че истинското му име е Джон. През 1959 г. е роден Георги Коритаров, български журналист. Владее сръбски, хърватски, руски, полски, английски и китайски. Ползва също и албански език. През 1960 г. е роден Боно, фронтменът на ирландската рок група U2. Истинското му име е Пол Дейвид Хюстън. През 1965 г. е родена Линда Еванджелиста, канадски фотомодел от италиански произход. Тя е една от супермоделите на 90-те години, заедно с Наоми Кембъл, Клаудия Шифър, Кристи Тарлингтън и Синди Кроуфърд. През 1829 г. е починал Томас Янг, английски учен, изследовател, философ и енциклопедист. Има голям принос в сферите на светлината, механиката, зрителното поле, енергията, физиологията, езиците, музикалната хармония и египтологията. Доказал, че светлината се разпространява под формата на вълни. По-късно Айнщайн открива, че тези вълни са изградени от фотони. През 1849 г. е починал Хокусай, японски художник, гравьор и автор на Укиё-е от периода Едо. Хокусай е най-известен с поредицата печатни графики 36 изгледа към Фуджи, включваща неговия шедьовър Голямата вълна при Канагава. Макар и по-ранните му работи да са значими, именно с тази поредица той получава широко признание както в Япония, така и по света. През 1876 г. е починал
Георги Обретенов, български революционер, най-малкият син на баба Тонка Обретенова. През пролетта на 1870 постъпва в юнкерското училище в Одеса. Във връзка с подготовката за въстанието през 1875 г. се завръща в Русе. Включва се в организираната във Велико Търново чета. След неуспеха на Старозагорското въстание 1875 г. се прехвърля в Румъния. Георгиевският комитет оценява подготовката на Георги Обретенов и го изпраща за помощник апостол на Иларион Драгостинови, военен инструктор във втори Сливенски революционен окръг по време на Априлското въстание. През 1977 г. е починала Джоан Кроуфърд, американска актриса. Истинското име е Люсил Фей Льо Сюйор. Мечтае да стане танцорка, взима уроци и участва в различни конкурси. В началото на 1925 г. опитва късмета си в Холивуд и участва в няколко неми филма. Приема псевдонима Джоан Кроуфърд, докато с Warner Brothers получава 3 номинации за Оскар, като печели веднъж за филма Милдред Пиърс "Умира от рак". Това беше всичко от нас за днес. Ако искате да подкрепите нашето шоу, последвайте първия линк долу в описанието. Не забравяйте да се абонирате за каналите ни във Vlogbox и YouTube, както и да харесате нашата Facebook страница. До утре!